Ръцете. Колко добре можеш да правиш ръце. Те са супер важни в рисуването, в скулптурата, обаче са и доста трудни за правене. И предизвикателството ми за днес е да се опитам да правя по-добри ръце. Как ще успея? Дали ще успея? Не знам, ще видим. Подготвил съм си малко снимки за визуална справка и сега ще ги скицираме, а после ще ги моделираме. Вече съм готов с скицата и е време да започнем да правим арматурата. На този етап съм си приготвил всичко, което ми трябва за арматурата. Две планки, които да ни послужат за основа, две носещи профилчета, две по-къси профилчета, с които да направим Г и които ще държат ръцете, реално. Тези по-тънките железца ще ги използвам за предмишницата. Ето тези ще ги сгъна и ще ги направя на дланта. И тълта ще използвам за пръстите. Виждате как колкото е по-малък детайла, толкова по-тънки са железцата, което е нормално, трябва да носи по-малко тежест. А и целта ни е да не ни пречи като моделираме. Сега остава да ги сгубим. На този етап арматурата е готова. Мисля, че се получи доста добре. Добавих и малко аравица отзад на предмишниците, за да има къде да се захване хубаво арматурата. И в следващото видео продължаваме с моделирането. Чао от мен!